Здравейте, хора! Аз съм Стиви Тодоров. И ще правя клипове на Clash Royale от днес. И вече съм на втора арена. И един мой приятел, признавам се, че ма джигна. Джаз. И това е клипа за тях. Абонирайте се за кара Ансос БГ. И за Стиви Тодоров. Сега ще съм на втора арена. Аз съм за клип. Панда Булет. На банчки. И сега виждате. И сега ще играем. О, толкова ме кефта. Светло е 100 кила. Светло едно. Да очаквам да я пъвняца. Тук съм много. Тук да бъдем за пак съм много. Битка също дами. И сега, хора, ще гледате какви са. Предавам тук. Това не е Бургас! Моля те, пусти го само да видите само къде е. Моля те. Жас, моля те. Ако е Бургас, аз стимам. Моля? Ако е Бургас, стимам. Я виж. Аре виж. Батковци се гледат, че си малък още за телефони. Ела. Къде е той? Не, мамо, не бивай, ще бъркаш картите на батковци. Ела насам. Ела. Малки има цънка. Ела. Ня. В Бургас ли е? На море. На море. Светло, ти дойде в нашия плаж. И това България ли? Да. Бургаския плаж, аре. Айде на морето. Аз не искам да ходя с майка ми там на плаж. Не на Бургаския плаж. Не, къде? Къде? Това е в Пловдив. Пловдив е познал къде. Тут исках да отида, ще се навия. Сега тук батковци се играят. Ей, какво играят? Това да криче. Джидуджи, всякакви като не. Кой беше където мушак? Бебока ли бе? Като малък бебок на мама и на татко. Някой знае ли автобуса за скейтпарка? Не. Той иска да ходиш скейт. Къде е това? Но пише паткалци, аз чих паткалци. Чек, ако искаш ли, днеска в 2:30 да отидем в скейт-парка. Тоест майка, а ще даш хора у майка ми, тя му има заведе.
Ти съм аз сега ще ми докосна. Ама може ли аз да дойда с вас? Да. Не, майка ми няма да позволи. Аз ще си платя. Ма, тя няма да позволи да дойдеш с кола. С нашата кола. Ние едва ли ще бъдем с кола. Ти си с автобус. Не, моля да съм с такси. Че, що ни фаниш такси? Що ни фаниш такси? Денис, аре, не искам на скейт парка, аз ти плащам. О, да, настъпи ми го. Да, настъпи ми го. Скейт? Добре, утре пак може да те пак И сега хора, вижте най-дългия клип в света. Взимаш картата. Само ги гледам. Дата, аз съм ти голяма снимка. Има балон. Я номера си. Една моя приятелка ми покажа. Виж пее нови карче. Я, чакай. Той е на втора арена. Да. Кога ще вдигна? Аз го дигна. Я много лесно. Я дай да видя нещо. Не. Аре, светле. Светле. Скъде това ме ще го махам. Денис. Това ще го махам. Аре. Гоблин. Аре. Светло, искаш ли да ти направя хубав дек? Не, аз вече си направих хубав. Да. Бах, че самата не съм. Я дай да го видя. Сложих си нови чекачи в него. Новите. Бомбтала. Добре, поне може да отидем там на скейт парк. Добре, ма трябва да седат до нас да се изкъпят. Мога да пусна балун. Балун. Колко часа са вам? 5 часове, бе. Аз за 20 минути, 20 минути няма да ми чакаш. Аз се изкъпя за по-малко от 5 минути. Чек балун, хубаво ли е да сложиш? Като аз вече сложих. Добър, първо ще са редовете скейта. Уич. Ама нужен ми се. А това е нужно да ме... Това е нужно да ме защитава. Ти знаеш ли автобуса за скейт парк? Не. А ти знаеш ли го? Ще видим в мета. Не. Бам се, знам го. Не каза, че не го знаеш, бе. Знам го. Това е много тъп. Пуска принца ми, ако му пусне скелето на армия. Ще пусна балон. Ще пусне балон на скелето на армия. Те поне няма отгът. А не, или ще мога. Той каза, слушай сега, ако той пуска принц, той има скелет на армия, пуска скелет на армия и той пуска балон. Седно пускаш Giant. Също. Двете му. Дай ми ти да имаш скейтборд. А не искам да скейтборда. Аз ти плащам. Те не го пускат. Меле. Кой мен? И го Мен ме пускат. Викай го. Ама скейтборда.
А, не ми дадат. Светло може да ти... Нищо няма да ти промени. Не. Моите. Але Светло, той я загуби. И това. И това